Значи пише брата, кажете нещо за татуировките и с християнска тематика или изобщо за татуировките. А да, интересна тема. Днеска явно повече ще говориме. Значи за татуировките. Нека да ви кажа това. Първо, татуировките в Божието Слово са забранени в закона. Някой ще каже, ние не сме под закона. Хубаво, само че все пак е Божието Слово, така че трябва да внимаваме, нали? Значи, татуировките в закона са забранени. Сега, татуировките с християнска тематика. Аз, честно ви кажа, не виждам никъде Божи служител в Библията да е бил татуиран с нещо. И нямам библейско основание да приемам татуировките. Ако някой вече е татуиран и е бил в света, както има такива случаи, не може да го упрекнеме човека, не може да си смъкне кожата. Той просто ще трябва да ходи с тях. Това, което видях в Австрия, беше една сестра, която ми казах много татуирана. И след това върху някои татуировки, защото са такива гадни татуировки, си е написала библейски стихове, така че да не се виждат тия неща. Библейски стихове отгоре е написала, няма как да ги махне нещата. Сложила библейски стих, това го разбирам, защото наистина по-добре е библейски стих да има, отколкото тези рисунки, които са разни змии, истории бяха, дракони и такива. Но като цяло бих казал, нека да го кажа ясно, не се татуирайте по никаква причина. Това е, което мога да ви кажа и ще го потвърда последния начин. Вярвам, че и аз имам Божия дух. Ето както Павел казва. Това е, което мога да ви кажа по този въпрос. Така. Татуировки никакви на християнска тематика, това са просто, как да кажа, заобикаляне на нещата. Не на татуировките. Второто, що се касае до убийци и до тия неща. Отново се обръщам към закона. Кои са били хората с убийци или с продупчени уши там? Пише за продупчено ухо. Закона казва, ако имаш слуга, 7 години, 6 години или там да ти служи, на седмата да го пуснеш, да го оставиш да си ходи, но ако слугата каже, аз искам да остана при тебе да работя, тогава да отидеш при старейшините, да му пробиеш, ухото и той ще ти стане слуга завинаги. Значи това означава слугуване или робство. Дупката означава робство. Сега брата тук казва, молете се да ми се премахне тогава моето. Няма, защо трябва да се молим да се премахне? То вече е станало. Каквото е станало, станало е. Аз ви говоря, те първо да не правите татуировки. Който е с татуировка, не може да се направи нищо повече по този въпрос. Ако Господ да прави някакво чудо да се махне, ще направи. Но по принцип няма махане на тия татуировки. И изобщо не ги мислете повече. Но нови не правете. Това ми е съвета. Така. Колкото за убийците, просто виждате, че това е образ на робство. Сега някой може да каже, че е роб на Господа, за това е направил. Опасявам се да не става въпрос за робство на дявола. Затова вярвам, аз виждам в Африка и на други места, нали, си тупчат ушите, да си тупчат носовете и така нататък, но не виждам между Божиите хора. В Библията не съм чувал такива с убийци да има. Може да има някои от жените да са били с убийци. Но специално при мъжете не съм го чувал това нещо. И бих ви посъветвал от Божия страна, момчета, мъже, не си дупчете тялото. Нито дупки по ушите, нито дупки по носовете си правете. Някой даже на пъпа си слагат. Аз не знам, обаче да ви кажа, на мен е чак тежко ми става, като ги гледам тия неща. Не ми прилича на нормално. Като бяхме в Лондон, Мими се смее, обаче, като бяхме в Лондон и като влязохме в метрото към полунощ, така да се прибираме, и аз седнах между две жени, нямаше къде да седна в метрото, между две жени. И те такива жени бяха. Мими, я кажи какви бяха жените.
Такива жени бяха, страшни. Страшни жени, ама то страшна работа, брат. Надупчени от всякъде, изрисувани, такова. Аз направо като от друга планета бях сред тях. Да кажеш, че нещо, кой знае какво. Ма просто чисто ми е лицето, чисти са ми ръцете, чист човек така горе-долу, нали? А то вече не приличат на хора, бе. Дявола обезобрази хората, ние трябва да се съпротивиме на това. Аз разбирам, че някои, нали, се интересуват, има един служител, който е целия нататуиран, ма той си е бил нататуиран от преди това. В света е бил, нали, от тия там рокери с моторите и така нататък. Някой казва, че и след това е продължил да си прави татуировки. Сега не знам дали е така. Ако е така, не ми харесва това нещо. Не вярвам, че трябва да бъде така, обаче не мога да го съдя човека. Той си има взаимоотношение с Господа. Не мога да кажа, нали, такова, обаче на мен в този момент нещо не ми съвпада с... Не ми съвпада с Божието Слово. Сега това е, което мога аз да кажа. Нали? Това не означава, че трябва да... Тод Бентли, точно така. Сега не мога нищо по този въпрос да кажа, но това е, което мога да ви посъветвам. И него би го посъветвал. Просто да престане. Това е, което аз мога да... Той едва ли ще ме слуша, но... Ако слуша случайно сега предаването, преведете му това, което го казвам, нали? Така. Това е по въпроса. Чакайте да видя тук. Ето тук един брат пита, пастира ги е насърчил да постят, той е нов във вярата, трябва ли да се запознае как да пости? Разбира се, че трябва да се запознаеш как да постиш. Затова те съветвам да влезнеш, ако не можеш, свържи се, ето Еди Creation, ще ти покаже къде в Facebook и изобщо, може би в Библията TV. Къде се намират поученията по въпроса за поста. Така че трябва да имаш малко светлина върху поста, да чуеш нещо, за да можеш да постиш по Божия начин. Защото иначе може, примерно, да го направиш на заговезни или на нещо такова. Нали? Просто трябва да има знание върху това, което правим. Имаме нужда от мъдрост и от знание. Така. Така. Може да гледаш проповедта за пост. Точно така, Йорданки. Слава на Господа. Добре, това е в общи линии, което исках да ви споделя.